Адуктор машин е уред за трениране на вътрешната част на бедрата, но как да я използваме правилно? Първо трябва да настроим уреда спрямо себе си. Уверяваме се, че седим удобно с гръб изправен и плътно прилепнал към облегалката. Позицията на краката. Поставяме ходилата си върху поставките, а бедрата върху подложките. Регулираме подложките така, че да започнем упражнението с умерено разтворени крака, но без прекомерно разтягане. Избираме подходяща тежест и започваме да изпълняваме упражнението. Изпълнение на упражнението. Начална позиция. Държим ръцете си върху дръжките за стабилност. Движение. Бавно събираме бедрата си, като стягаме вътрешната част. Контролирано връщане. Бавно връщаме бедрата в изходна позиция. Кои са основните грешки, които може да направим? Използване на прекалено голяма тежест, непълна амплитуда при изпълнение на упражнението, прекомерно навеждане напред. Дръж темпото бавно и контролирано. Фокусирай се върху мускулите си през цялото движение. Постепенно увеличавай тежестите за по-добри резултати.